от Етиопия. Това е Хейле Ибрахимов, етиопец, който бяга за Азербайджан. С личен рекорд 7.34 в тази дисциплина. С най-добрия личен рекорд е Джон Кипкойч от Кения. 7.32.72. Ветерана Комбич ще бъде пейсмейкър. Приятелите на атлетиката знаят, че дисциплините 3000 и 5000 вървят ръка за ръка в Диамантената лига. Резултатите и в двете дисциплини важат в едно общо класиране за определяне на носителя на диаманта на края на диамантения сезон. Естествено, по-популярната дисциплина е 5000, тя е и олимпийска. По време на турнира в Шанхай миналата седмица на 14-ти Едрис от Етиопия спечели първото място пред угандиеца Джошуа Чептегей и Томас Лонгосива от Кения. Резултата от Шанхай на победителя Мухтар Едрис е 12 минути 59 секунди и 96 стотни. Слизане под 13 минути. Бърза беше първата обиколка под 62 секунди. Ето, обръща се назад Комбич. Вероятно се налага да свали темпото. Браво на Комбич. Голяма съобразителност, голяма отговорност показва пейсмейкъра, а не просто да избяга определената дистанция и да прибере парите. Все пак той е наясно, че трябва да свърши и някаква реална работа. И като че ли тази дистанция между него и групата е подходяща, върши работа. Първия километър 2.34. Но определено основната група не може да разчита на много висок резултат, след като още първия километър бе преминат от над 2.35. Преди малко видяхме в стипълчейза, че първия километър бе 2.36. Остава още един пейсмейкър. Това е първият опит на гъркинята Стефаниди. Успех на Стефаниди. Така че това е еднолично първо място. Ето как небрежната прогноза от преди 40 минути, че
Онзи фаул на 4:40 на швейцарката може да се окаже много важен в даден момент. Влиза в действие, защото именно заради онзи фаул Стефаниди сега е първа, а Бюхлер втора. Хайлей Брахимов начало на групата и Гуидер на добрата втора позиция. Какво ще направи Джон Кипкоеч, ако изобщо е в състояние да бъде фактор в това бягане? Едно е личен рекорд 7:32,7, друго е какво се случва в момента на 22 май 2016. От време на време има доста силни пориви на вятъра, които повлияха и на скока на височина, и на овчарския скок. Междувременно представят някои от участниците в скока на дължина. Яхме Лапиер, Самай, Лапиер от Австралия, Самай от Южна Африка, Маркиз Гудуин, който се завърна в леката атлетика с 8:45. Осем метра и 3 сантиметра на Самай. .509, така че и втория километър бе 2:34. Ще успеят ли да слязат под 7:45? Няма никакви промени в подреждането и Гуидер все така на втора позиция зад Ибрахимов. Доста неблагодарна работа върши азербайджанецът. Не го пусна тук Ибрахимов. Остава още една цяла обиколка. Последните обиколки са доста различни. Едната беше 61 секунда и половина, другата 63, тази е 60 секунди и 4 десети. Мешал от Испания е на втора позиция. Сега трябваше да бъдем на бягането. Овациите на публиката. Ибрахимов събира втори дъх, излиза на втора позиция. Много леко е бягането на Игуидер. Ще се срине стадиона. Сигурно има 25 000 души на съоръжението, което е за 46. 7:36 някъде. 7:37 е резултата на победителя. Изключително бърз последен километър. (7:36,85). Най-добър резултат в света на тази дисциплина за 2016 година. Второ място Хайлей Ибрахимов. Браво на Азера. Той не е азер, той е от Азербайджан, но не е азер. 7:37,76. А Адел Мечал от Испания 7:39,51. Джон Кипкоеч четвърто място 7:42,69.
Първа мароканска победа в първото супер издание на турнира Крал Мохамед VI. Каква радост донесе тази победа на публиката. Добре, че не го контузиха. Силно бягане с 3 слизания под 7,40. Тук може би трябва да вметна, че и Адел Мешал е от марокански произход. Добра работа свършиха пейсмейкерите Комбич и Баросай.